Думавахме, та изпаднахме на този братец на къщата. Рекохме, ще наби, ще нагади. Той не ни наби, не ни нагади. Ай запред на бели ръкави, запърси златни скотове, да ни дари добра дара. Добра дара, вид привид кравай. А на кравая, кръст докато. Да ти дал Бог, домакине, през твоята къща, дон три реки бистротечни да текат. Първа река жълто жито, втора река ройно вино. Трета река прясно мляко. Жълто жито по орачи, ройно вино по лозари, прясно мляко по овчари. Хай речете, дружина, да бъде! Да бъде! Колкото сме речи зрекли, толкова здраве в тази къща. Да помагай Свети Васил, със здраве и берекет да дари тази къща. Та до година по-богато да ни посрещне. Речете, дружина, амин! Амин! Братчета, отколкото е зърна станал, през камъче преминал,
до година на този братец на нивата толкова скъсци, а на армана му толкова скупни. Хайде, чете, дружина! Добре! Добре! Да би дал Бог, домакине, през своята къща до три реки бистротечни да текат. Първа река – жълто жито, втора река – руйно вино, трета река – прясно мляко, жълто жито по орачи, руйно вино по лозари, прясно мляко по овчари. Хайде, речете, дружина, да бъде! Добре! Колкото сме речи изрекли, толкова здраве в тази къща! Да помага и Свети Васил, със здраве берекет да дари тази къща, та до година по-богато да ни посрещне. Речете, дружина, амин! Амин!